Честито Рождество Христово на всички! Господ да ни пази, да ни помага. И ще продължим за това събитие около Рождество Христово. И като се навършиха 8 дни и трябваше да обрежат детенцето, дадоха му името Исус, както беше наречено от ангела, преди да е било заченето в утробата. Като се навършиха и дните на очистването им според Моисеевия закон, занесеха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа, както е писано в Господния закон, че всяко първородно, че всеки първороден младенец от мъжки пол ще бъде свят на Господа. И да принесат жертва според казаното в Господния закон, две горгулици или два млади гълъба. И ето имаше в Йерусалим един човек на име Симеон. И този човек бе праведен и благочестив и чакаше утешението на Израил. И Святия Дух беше върху него. На него беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господният помазаник. И по внушението на Духа той дойде в храма и когато родителите внесоха младенеца Исус, за да сторят за него по обичая на закона, той го взе на ръцете си и благослови Бога, като каза: Сега, Владико, отпущаш слугата си с мир според думата си, защото видяха очите ми спасението, което си приготвил пред всички люде. Светлина да просвещава езичниците и слава на твоя народ Израил. А баща му и майка му се чудаха на това, което се говореше за него. И Симеон ги благослови и рече на майка му Мария: Ето това детенце е поставено за падането и заставането на мнозина в Израил и за белег, против който ще се говори. Да, и на самата тебе меч ще пронижи душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Имаше и някоя си пророчица, Ана Фануилова дъщеря от Асировото племе. Тя беше в много напреднала възраст, като бе живяла с мъжъщи 7 години от детството си и беше вдовица на 84 години, която не се отделяше от храма, където нощем и денем служеше на Бога в пост и молитва. И така, като се приближи в същия час, благодареше на Бога и говореше за Него на всички, които очакваха изкуплението на Йерусалим. И като свършиха всичко, което беше според Господния закон, върнаха се в Галилея, в града си Назарет, а младенецът растеше, крепнеше и се изпълваше с мъдрост и Божията благодат беше върху него. Амин. Амин. Да се помолим. Господи, благодарим Ти, че ни подаряваш и този ден и ние си спомняме за Твоето Рождество. Помогни ни винаги да помним Твоето Рождество, което ще ни изпълва с радост, защото Ти дойде на тая земя за нас грешните, за да имаме тая голяма надежда, че един ден ще се срещнем с Теб, когато преминем тая врата, наречена смърт, а за вярващите знаем, че няма смърт, но ще отидем при Тебе и Твоите свети, ако до края на живота си опазим вярата. Затова Те молиме, Господи, помогни ни винаги да помним Твоето Рождество, винаги да помним Твоята смърт, винаги да помним Твоето Възкресение и да очакваме с радост Твоето второ идване. Защото както дойде и се роди в Битлем, така ще дойдеш отново на тази земя и ние вярваме, че ще дойдеш да съдиш живи и мъртви, и Твоето царство няма да има край. Сега Те молим,
прогледни милостиво над нас, помилвай ни, благослови ни, чуй молитвите ни, всеки един от нас има някаква нужда, някакъв проблем. Ние те молим и за нашите родини, които са по-далеч от теб, които не те познават, привлечи ги към себе си да те познаят, защото ти затова дойде на тази земя, за да привлечеш и да спасиш погиналото или както казваш, болните имат нужда от лекара, не здравите и затова те молим и за това наше българско болно общество. Молим и ти за твоята велика помощ, защото си мощен и силен да промениш нещата в България, да промениш нещата в църквата, да промениш нещата в домовете ни, да настане мир в домовете ни, да промениш нещата и в живота ни. Господи, ние желаеме да бъдем твои ученици. Затова те молим, помагай ни, съветвай ни, учи ни всички обстоятелства, всички откровения, цялото Божие Слово и всички сънища са Твои. Затова те молим денем и нощем, съветвай ни да ходим по Твоите стъпки и да станем истински и верни Твои ученици и последователи. Благодариме Ти, вярваме, че ни приемаш, вярваме, че ни благославяш и сега те молим за всеки един от нас, който има нужда от утешение, молим Те да го утешиш, който има нужда от насърчение, молим Те да го насърчиш, който има нужда, Господи, от изцерение, молим Те да го изцериш, защото Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Поклон на святото Ти име. Амин. Може да седнете. Откъде чети, извинявай. Чета от Лука 2 глава от 23 стих до 41 стих, където вече той е на 12 години. Нали, православната църква празнува този ден по-късно, но ние продължаваме тук да говорим за това, което е станало първите дни, 8-я ден Исус е бил обрязан по Моисеевия закон, който е сключване на завет с Бога. Какъв завет ще сключи Исус, когато е син на Бога? Той е син на Бога, но трябва да изпълни писание. Същото беше и при неговото кръщене. Вие си спомнете, че Йоан каза, аз има нужда ти да ме кръстиш, но той каза да изпълним всяка правда, да изпълним закона. Така и тук той беше обрязан на 8-я ден, който съответства на водното кръщение в Новия Завет, сключването на завет с Бога, воден завет с Бога. И тук е грешката на целия елит на православните църкви, който твърди, че това не е необходимо и не си кръщават децата, нито ги обрязват. И така тия деца, които не са обрязани и не са кръстени, те са нечисти пред Бога. Защо на православните? Знаят, не знаят, трябва да го знаят. Децата им, ако и те да са вярващи, са нечисти пред Бога. Те са в завет родители, но децата не са в завет. И те казват, да, но ние представаме децата пред Бога. Да, Исус беше представен. Кога? На 40-я ден, когато беше молитвата за очистване на по-пак обичай Моисей. Имаше ли нужда Дева Мария да бъде очистване от този грех? Ами това, тя не беше извършила грех. Тя не е раждала по това начин. Тя е родила безсеменно. Тя е родила и си останала девица. Нема нужда, но трябваше и това да се изпълни. И тогава на 40 ден представиха пред Бога детето. Това се прави в евангелските църкви. Представят го пред Бога, но не означава, че е в завет с Бога. И от тук има много проблеми и аз им казвам на години наред, особено в Баптистката църква. Децата им са непослушни, невъзпитани,
Какво да ви кажа? И казвам, причината е това, вие не сте и кръстили. Ама нашите пастири казват, че трябва да бъдат спасени и тогава да се кръстват. Къде пише? Исус казва, оставете децата да дойдат при мен. Аз съм свидетел на 6 годишни деца, които бяха употребени от Святия Дух. С откровение, нали, катето за едно момиче, едно дете, което беше мъртво от отровата на Бонка, и това дете каза, че това дете ще оживе. И когато занесоха там дрехата помазана, на която се молихме, детето се размърда в отровата на майка си. Той е 6 годишно. Ама нема в Библията такива примери. Има. На колко години беше Самуил? Самуиле, Самуиле. Той тича при свещеник. Защо ме викаш? Той беше дете. Не съм те викал, ти ми лягай. Самуиле, Самуиле. Свещеникът си седи и каза, ако отново чуеш, кажи, ето ме, Господи, говори, защото слугата ти слуша. И това дете изговори едно пророчество, което се изпълни в живота на Или. Неговите двама синове беха убити в един ден, Или падна и си отиде. И благословението върху дома на Или беше отнето поради пророчество на едно малко дете. И сега те казват, какво разбират децата? Ми не знам какво разбират. Ама разбират. Не е нужно да разбират. Е, тук една майка ще ви каже, че нейния син е на 2 години и разбира. И се моли. И молиме се за баща му и той отзад служи ръцете си и той се моли за гърба на бащата. Ма то не разбира. Как да не разбира? Вие мислите, че не разбира. И това е грешката на много хора от протестантския свет. Ама ние сме го представили. Ето и него го представи. Обаче го обрязва. И така, всеки е свободен, има свободна воля да постъпва както си иска. И тук, когато беше представен, Симеон, много възрастен човек, това е, за него се знае една легенда, че когато е преписвал Библията и трябва да приведето девица от Исаия, ще зачени, ще роди син, той се е справил и казал, как така, девица ще роди син. И написал, ето, една жена ще зачени и ще роди син. Обаче му се явява ангел от Господа и му каза, не поправяй, а пиши това, което е писано. Ти, за очите си, ще видиш тоя син, който ще зачене от девица без нали, намеса на мъж. Ти ще видиш и тогава няма да умреш, докато не го видиш. И той е бил на много напреднала възраст и затова каза, сега отпускаш слугата си Спиро, защото очите ми видяха това дете, родено от девица, който е избавителя на Израел, но не само на Израел, на целия свят. И изпълнен със Святия Дух, изговори тия думи за детенцето Исус. Защото според думата си, значи Бог му е говорил, че така ще стане и сега според думата му това се изпълни. Защото видяха очите ми спасението, който се приготвил пред всички люде. Светлина на просвещаване на езичниците. И ние знаем какво представлява тая светлина. Светлината, която донесе Евангелието, човеците да се обичат. Защото светлина е любовта. Омразата е мрак. Омразата е мрак. До тогава човеците имаха и според закона, обичай приятела си, браги, врага мрази. И под тоя лозунг, да го наречеме, са избити милиони, а може и милиарди човеки. Чрез омразата.
любовта не може да убива. И този Спасител донесе именно тази блага вест, която Бог иска от човеците да се обичат. И ако се обичат, те не може да се избиват. А понеже говорихме днеска с брат Димчо за това, че може би Сатана е наречен убиец и е избил милиарди сигурно човеци. Той е убиец, но той сам не ги трепе, а и събира свои такива служители, сатанински служители, които може да се правят и на вярващи, и на добродетели, добродетелни. Такъв ще бъде и личността Антихрист, който още не е дошъл, но за него се говори, че той нали ще дойде като носител на мир. Някои свети казват, че ще носи името Благороден или Благочестив или Благороден. Дори някои считат, че може да носи името Емануил. Дори може да носи и името Емануил. Обаче отвътре ще бъде зъл, нали, такъв, който ще пожелая да изпълни плановете на неговите служители. Вие знаете, че може би, че има такъв план земята да бъде намалена на една трета от това население. Да бъде намалена на една трета от това население и това може и да стане, защото някъде в пророчествата го има това нещо. Че две трети от населението на земята ще загине и ще бъде изтребане с огън. Той е огън, а и както земята беше при първото посещение, живота беше изтребен с вода, сега се пази, за да бъде изтребен с огън. И вие знаете колко неутронни, атомни, какви ли не оръжия са приготвени и ние не знаем колко са, защото доколкото знам, оръжията на Съединените щати могат три пъти да унищожат живота на Земята и оръжията на Русия също могат три пъти да унищожат и още продължават да трупат, даже оне ден четах нещо, че той сега новия президент на САЩ казал, още трябва да се усъвършенства атомните глави и не знам какви други. И какво правя сметка? И ще остана само те. Аз съм, ви казвам, нали Бог да го прости, Лило, аз съм карал с зила там на вилата му в Бояна. Тръби, които са неръждаеми, от които се произвеждат оръдия. Долу да се направи вила на 4 етажа в земята. Ако стане атомна война, той да оцеле. Ама сега не го знам къде е. Нали, замина си човек. Ама това нещо, сигурно и тия там си мислят, ще запалим на земята и ние ще останем. Нали, ние ще останем да се разхождаме. А вместо него на земята дойде княза на мира. И този княз е поставен за предмет на противоречие. И той е бил за предмет на противоречие и продължава да бъде предмет на противоречие. И така ще бъде до неговото идване. И ще има хора, дори до неговото идване ще го отвърлят. Ще го отвърлят. И ние виждаме, че има такива, които го хулят, когато ги питаме защо. Нали, един другар времето, полковник Владимиров, не убеждаваше и казва, абе, ти си сериозен човек, ти си добър работник, добър специалист, дисциплиниран. Ама как си могъл да се заблудиш? Как си могъл да се заблудиш? Исус Христос изобщо не е съществувал. Той е мит като крали Марк. И аз го попитах, а ти обичаш ли? Той като рипна от стола, се стиснати в ръци, така е. Мразя го! Мразя вашия Христос! Предмет на противоречие. Защо?
И аз го питам, защо го мрази? Не, първо му казах, е, това доказва неговото съществува. Е, как? Ами те така. Може ли някой да мрази нещо, дето го не е? Щом го мразиш, наше съществува, значи е жив. Значи е жив. И какво е това? Противо е, защо? И после така имаше един момент, когато се поуспокои. Викам, добре, защо мразите християните? Бе, какво се ви направи? Хората, християните са кротки хора, такива, такива, такива. Той казва, от 6 годишен съм бил в Суворовско училище. От 6 годишен ми е говорено пред целия живот, че най-големият враг на партията е Христос и църквата. От 6 години му е втълпявано, че Христос и църквата са най-големия враг на партията. И сега християните, извинявайте, казвам го, питам за кой гласувахте ми за БСП, за кой гласувате ми за БСП и какво искате? Кого поддържате? Враговете? И на коя страна сте? Предмет на противоречие. Не може да има неутрални. Други пък казва, аз съм неутрален. Мен не ме интересува, има ли, нема ли Бог. Не може да бъдеш неутрален. Не може и тук противоречието иска или да бъдеш християнин, или антихрист. Нема друг. Или си християнин, или си антихрист. Исус Христос казва, който не е против мене, той е за мене. Рано или късно той ще застане на негова страна, за него. Но който пък не е с мене, нали заявява, че не е с него, той е против мене. Той не може да бъде неутрален. Не може да бъде неутрален. Защо? Защото като каже, не го приемам Исус, тогава духа на Антихриста влиза в него. И той става оръжие на духа на Антихриста. И сега тия убийци, за които говориме, са избили милиарди хора, милиони, нали, за Наполеон 8 милиона, за другите се знае колко милиона, те са в основата. Какви са тия хора? Те са антихристи. Те са слуги на Сатаната. Сатана не ги избил тия хора, Сатана не изтрепал евреите в Бухенвалд. Аз ходих в Бухенвалд, идех там, къде са ги горели. И пепелта от изгорените тела, долу в равнината се види една равнина, са задали картопи и са торали картопите с пепелта на евреите. Кой го направи това? Сатана, ама той сам, лично. Чрез човеци, чрез зверове. И затова ще повтарям тая хубава мисъл на професор Янакиев, Калин Янакиев. Аз съм православен християнин и не желая да ставам и да ви учите да ставам мразещ християнин. Защото мразещия християнин, макар и да се бие в гърдите, че е християнин, действително той служи на антихрист. Що мрази? Защото омразата е тъмнина. Ние тук виждаме, че той е светлина за просвета на езичниците. Но не само на езични, но и на израелския народ. Той е светлината. А той казва ли, мрази, той мрази он. Който мрази, брат си е човековиец. А аз ви казвам, обичайте враговете си. Обичайте ги. Как да ги обичаме? Като се помолиме на него, той ще ни научи как да ги обичат. И причината е тая, че много хора се опитват да вярват в Христос, а да служат на антихриста. Няма как да стане. За съжаление, много хора са вършили тая дейност. Нали, казвам ви нещо, което не си изпълних задължението. По време на комунизма брат Златан ме наруга тогава, вика, не си си изпълнил задължението. Сънувах сън, че се намирам в църквата, 50-та, първо 50-та църква, на балкона, и влиза един пастир от провинцията, който се качва на вона, и в съня ми говори, вече чувствам, че Бог говори, казва, иди на стълбите,
и попита и тоя пастир. Когато той започне да говори, питам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, кому служиш? На Христос или на Антихриста? Ако не отговори, кажи му, ако не отговориш, ще онемееш. И отидах аз на църква, седна горе на балкона и действително същия своя пастир го покани, пастир Зарев, да излезне на вона и да проповядва. И той излезне и се качи на вона. И аз отидах на стълбите и го погледнах на стълбите. И той млъкна. Млъкна и не може да говори. И минават минутите. Една, две, пет, десет минути. Църквата стои мълчали. И брат Зарев се обърна и каза, айде бе, брат Кольо, какво става, бе? Той каза, нямам мисъл, не мога да говоря. Обаче аз млъкнах до там. И си изпълних това, което ми беше казано. И той се знал от Авона, отиде там към вратата, аз го достигнах, не съм му казал една дума. А той скочи срещу, ти не бе, ти ли ще ми даваш халаме, ти си ходил при баптистите. Това време идва пастир Зарев, брат Пешо, моля ти се, той не е такъв човек. Викам, аз не съм казал една дума, какъв човек. Той не е такъв. И след това сънувах сън за него. В мисия договор съм писал трима мъже. Единият на 50-та, той е и още един. И тримата са осъдени на смърт. Ако не се покаят, един кажи, първия предателство в държавна сигурност, втория в доброволния отряд и третия в партията. Ако не се покаят, осъдени са на смърт. И аз отивам, казвам на първия. Той казва, не е така, брат Пешо. Има нещо, ама не е така. Другия беше той, който ми каза, ти ли ще ми кажеш на мене? И третия каза, да, вярно е. Преди известно време приеха за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение да стана приятел с теб, да ходиш с теб, да ти слушам какво говориш и всичко да докладвам в партия. Вярно. Пастирите казаха, че не е вярно. След един месец и двамата пастири си заминаха. Умряха. Тоя информатора на партията е още жив. Един ден дойде на Булина Ливада, аз съм го написал там в мирния договор, но не съм писал имената. И той казва, аз ли съм това, дето пише? Викам, ти си. Напуснах тая партия. Не мога да стана предател. Вие разбирате ли, че не може да бъдеш пастир и да служиш на антихристите? Не може. Не може. Когато тия двама пастири починаха, аз и мислих, че имам някаква вина, че съм отишъл и съм им казал, че са осъдени на смърт. И си мисли такава, дявола ми каже, ти си виновен за тия двама пастири, ти ги погуби тия. Ти им каза и те се притесниха и получих инфаркт и умрех. Тогава сънувах един сън, че съм на село в двора там на дядо ми и от небето слиза един ангел, обаче с превързана лява ръка. Ръката му е превързана, обитован цялата ръка. И той казва, не се мисли за виновен. Двама от мъкнулите се антихристи в църквата са унищожени, а още четирима, когато разбраха какво става, напуснаха църква. Но и ние воюваме. Ето аз съм ранен. Небесните места се води война за България. Има заповед от небето за спасяването на България. Воюват ангелите за България. А Сатана изисква България. Защо изисква? Заради греховете. Заради избитите невинни хора. Заради избити 200 души по най-жесток начин православни християни. За
ходи, какъв беше католическия? Евгений Босилков. Евгений Босилков. За пастирите, които беха пратени по затворите и някои си заминаха през време. За християните в Самоков. Ние слушахме там една беседа в университета, че Самоков е бил средище на духовна и религиозна просвета. Разцвет имало в Самоков. И след девети всички, цялата интелигенция на Самоков са ги събрали, качили са ги там на една скала и с един дълъг прът са ги бутали от скалата, за да ги изтребят. И сега се чудят къде е загубеното, какво беше там проповета, загубеното звено. Ми загубеното звено е това. Беше избита така наречената буржуазна интелигенция, а в действителност най-достойните българи са били избити и са останали тия, които казват, ние сме християни, но сме съгласни да служим на антихриста. И сега ето тук ние четем, че ще трябва да решиме, ще влеземе в този предмет на противоречие и ще трябва всеки сам за себе си да реши. Аз вярвам в Бога, но дали не служа на антихриста, като проповядвам неверни неща. И постоянно ще видите в интернет неща, като изобачаване на Библията. Ние не вярваме в ангели, ние не вярваме в Мария, ние не вярваме. Неща, които се стараят да объркат умовете на хората, и тия човеци, макар и да се наричат владици, пастири и патриарци, ако и говорят тия неща, те служат на антихрист. Срещу мен има война, защото аз сънувах сън и имах видение, че патриарх Кирил си отиде в ада. И хората казват, не може да бъде, той е Божи служител, той е патриарх на България. Но ми попаднаха вестници по това време. Бог ми ги прати, за да ги чета. В един от вестниците се говори за Конгреса за мир в Хелзинки, където се изказва нашия патриарх. И между другото казва, че за да няма мир на планетата са виновни англо-американските империалисти. И бълва огън и жупел срещу англо-американците. И това християни ли? Има го записано и в неговите там спомени. Един вестник ми попадна, на който пишеше, че най-великият пророк за всички времена на човечеството е другаря Ленин. И то на първа страница. И то на първа страница. Съжалявам, че дадох го на Марина, тя го смута некъде. Исках да го запава, да ви го покажа. И това беше статия през месец април по време на Великденските празници, защото Ленин, доколкото знам, му е рождения ден 24 април. И по случай не вместо да се пише за Исус за Възкресението, пише за другаря Ленин. Е, тия хора, християни ли са? Те казват, че са християни. Те казват, но служат на антихриста. Нека и ние да се опомниме в този предмет на противоречие, къде се намираме. Защото и при нас ще дойде това противоречие и ще ни поставят ребром въпроса. Християни ли са? Защото ще дойде време, когато ще ни подгонат, ще подгонат църквата. Християнин ли си? Християнин съм. Тогава, щом си християнин, ще трябва да заминеш за Сибир или за Белене или за некъде. Ако се откажеш, ще те направим пастир, ще те направим владика и така нататък. Ще ти дадем много пари. Но и в самото това твърдение, че има предмет на противоречие, знаете колко много противоречие има около Господ Исус Христос, мормони, монисти,
И онзи ден беше при една сестра, болна, оперирана, една, две, три. И на масата й една малка брошура, мормоните. Мормоните, и пише там, мормоните не признават, че Исус е Син Божий, не признават това, не признават онова. Какво признават? И ги питаме, две момичета дойдоха, паднаха там на Булин на Рива, като почнахме да се молим, те паднаха на столовите. Защо сте отишли при мормоните? Ами защото, вика, там след всека проповед дават и закуска, дават и вечера, нали, и може да си хапнем, да си продадеш вярата за закуска и вечера. Но едното се усмихна, викам, само за това ли? Абе, право да ти кажа, вика, има още едно нещо. Тие момчета, които разнасят благовестието на мормоните, са много симпатични американчета и се надаваме некои да ни хареше, да се оженим за некоя американец, вика, да отидеме там. Викам, да, ама знаете ли, че те там имат по 5-6 жени, може некои по 10. А, те казаха, че вече не е така, било едно време. Било едно време. Какво правят тия момичета? Християнки, евангелски, момичета от евангелски църкви. Християнки ли са? С устата си се доближават до Бога, сърцата им. При мормончетата. Нека ние да внимаваме, защото и на нашите ни се дадат такива възможности с устата си да говорим, че сме християни, а иначе да бягаме към този свят. Тук е интересно за тази Симеон казва за какво ще стане с него. И след това се обръща към майката и казва на теб, меч ще пронижи душата ти, меч. И тя всичко това го помнеше и знаеше какво може да се случи и тя беше явно пророчица. И въпреки това е изживяла това нещо, да гледа сина си на кръста. Как го разпъват, как го вира, но сигурно е знаела, че ще възкръсне. Предполагам, че е знаела, защото Господ, ако беше, той говореше на апостолите и им откриваше, че възкръсне, но те, това беше скрито. Не можеше да го разберат. Как така ще стане. И стана, за да бъде господар на Вселената, даде ми се всяка власт, на небето и земята, всички сили, земни, подземни и небесни, са ми покорени. И затова ние трябва да знаем пред кого стоиме, кого почитаме, кого обичаме, чии последователи. Малките момичета, вяра, надежда и любов, дъщерите на света София, когато император им казва, ако вие се откажете от Христос, ще ви осинова, вие ще станете царици. И те отговарят, че техния баща е по-голям и цар от него. Той е цар на царете, император на императорите. И загиват мъченици. Загиват мъченически. Ето те, когато бяха изправени пред избора, избраха да бъдат мъченици за Господа Исуса Христа. Фануиловата дъщеря Ана е била в дълбока старост. На 84 години, сестра ми е на 87 и вика като чета, Фануиловата, тя ми казва, сестра ми, дълбока старост. Аз кой искам? Аз съм предълбока старост. Вече съм на 88 година карам. Но тя е била възрастна, но е била също така пророчица и е изговорила това пророчество за Божия син, за Божия, за спасителя на човеците и за това, че той ще бъде княз възстановен до веки, както на Йерусалим, така и на цялата вселена.
И така те се върнаха в Назарет и младенецът се растеше, крепнеше и се изпълваше с мъдрост и Божията благодат бе върху него, защото атеистите казват, да, писано е за него, докато беше образан и след това нищо не знаем за него и съчиняват лъжи. Оттам от Египет бил се върнал Йосиф и заминал за Индия и там Исус се научил да прави номерата на индийските бакири, да прави магии. Това даже Хитлер си го е повярвал, когато са му втълпявани на него в главата. И той е докарал от Индия такива магиосници да правят чудеса и от Тибет, нали, такива чудотворци. Но ние вярваме, че той е помагал в работилницата на Йосиф, макар тук да го нарича баща му. Баща му така е знал Израел, че той му е баща. Но в действително ние знаем, че той е само негов обручник. Между другото, Православната църква днеска празнува празника на Свети Йосиф. И аз сънувах преди години, когато се препираха с мен някои православни свещеници, за това, че само Православната църква е права, че католическата църква е отпаднала, че протестантите пък са раздробили църквата. И тогава сънувах Дева Мария, Света Богородица, че ми казва, кажи на тия хора, които осъждат католиците, че те не са по-праведни от католиците, защото католиците почитат паметта на Свети Йосиф, а православните нищо не говорят. Има ли църква? И тогава аз ги видя. Има ли църква Свети Йосиф в София? Е, има, ама тя е католическа. Има църкви Свети Йосиф, нали? И то не една и не две из България. Ма не знам да има църква Свети. Има ли православна църква Свети Йосиф? На почет ли е? Така че, може да има, аз не знам, може и да има. Но е това, като кажеме, само сме ние вече пред Бога сме сгрешили. Само това, като кажеме, само сме ние православните, само ние 50-ти, само ние католици, вече сме сгрешили. И влизаме в това противоречие да се препираме като фарисеите, че само те са прави, че Моисей е казал така, че Исус казал друго. А ние да помниме това, което Исус е казал. Точно какво е? Почитайте, обичайте враговете си. А намерих няколко грешки, не грешки, забележки там, че не може на децата да се говори за астрология. Това е християнче и вътре деца, всеки един от вас си знае зодията. Нали? А това е, нали, аз съм го слушал от Авоните, от Педицата на Съква. Астролозите от Вавилон дошли. Никакви астролози. Астрономи. Това са мъдреци, които знаеха. Които знаеха, защото евреите беха 70 години в Вавилон. И те знаеха. И царете на Вавилон беха заповядали всеки да се покланя на Бога на евреите, на Мардухей, нали, на Естири Мардухей, да се покланят на този Бог. И те видяха и знаят историите и чудесата с Мидрах, Седрах и Абденаго. Знаят историята с Данаил, който беше хвърлен в лъвовата яма. Това го знаеха тия халдейци и мъдреци. И знаеха пророчествата, че ще дойде, че ще изгрее звезда. И това ще бъде звездата на княза, царя на Израел. Те знаеха и това е писано и даже Валам пророкува също и пророчество. Те го знаеха. Никакви астролози. Може да са били астрономи. Може да са били и халдейци там, магове или някакви жреци. Но отиваха поради пророчество, а не поради това, че звездата на Исус е изгряла. Изграла е звездата на Исус. Нали и знаете какви истории има някои хора, ние като
като дете, аз като лежехме вечерно време, някъде пасеме крави или нещо и гледаме звездите и децата си говориме, падне, нали, има такива метеори и децата са ми казвали, сигурно бабите са ми казали, ей, знаеш ли, вика, сега е умрял някой човек. Защо? Защото звездата му падна. Стоп, падне звездата, някой умира. Такова поверие. А то не е верно, това е лъжа. Това са метеори. И така Исус расте и слуша и послуша, беше послушен на родителите си. Казва, така ще продължим, ако имате въпроси около това прочетено слово или около предмета на противоречие, казвай. Ако не, да се молиме, имате ли нужди? Какво имаме? Да се помолиме, да говорите в молитва за покаяние. Добре. Кажи, брате. Да се помолиме за Мария от Мексико, в много тъжко състояние. От Мексико? Да. Добре, Мария от Мексико, добре. Проститутната жлеза. На една моя приятелка майка им е получила инсулт и вече не е адекватна. Кой? На моя приятелка майка им. Майка, инсулт. Да, и тя сега молиме моята приятелка, ако може да се помолиме за майка, защото вече е влезнала и в реанимация. Но се помолим Бог да я помилва. Добре. Благодаря. Сега списъка съм го забравил, но на Бул и на Ливада. Аз знам, че вие ми се сърдите и този, и този, и този, но там ще предлагам само тежко болни. Иначе ще си се молим. Ние се молим. За деца, за внуци, за мъже, за жени, за бащи, за майки. Предлагаме ги тия. И като вярваме, нещата се променят. А не да правим един списък от 200-300 души, и само го четеме. Ами добре, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Благодариме Ти, Господи, че ни помогна да доживееме до 2017 година от Твоето Рождество. Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти за хваленията, които си дал Души Святи, за да хвалим Господното име. Да се радваме в това тържество, което става и на небесата, за този промисъл на Бога за спасяването на човешкия род, за оня човек, който желае да бъде спасен, да се присъедини към Божието домочадие и да стане дете на Бога. Ние те молиме сега за сина на сестра Райна. Ето той иска да стане дете на Бога. Иска да влезне в Божието домочадие. Ние те молиме да му помогнеш, Господи, да го освободиш от всяка демонична връзка, от всяка връзка и всеки капан на дявола. И Господи, да го запишеш в книгата на живота, да запишеш името му на небесата. Господи, молиме Те за тази Мария, сестра Мария в Мексико, ние не я познаваме, но Ти я познаваш и тя е в тежко състояние. Господи, ето ние сме свидетели как се обаждат от Сан-Франциско, от Далас и от други места. Наши сънародници, за които сме се молили, и те са били освободени и развързани и изцерени. Затова Те молим и за Мария, която е в Мексико. Ти си Бог отблизо, но си Бог и отдалече и земята е подножие на нозете Ти и Ти виждаш точно къде се намира Мария. Помилвай я, Господи, и цария, изправи я, възкреси я за нов живот. Смили си за тая душа. Молим и Ти за тази жена, която е получила инсулт, която сестра Поли предложи. Молим и Те, Господи, да се смилиш над нея. Да я върнеш от смърт в живот, да й дадеш шанс да се очисти от греховете.
да бъде изцерена за Твоя слава и тя да прослави името Ти, Господи. Молиме Ти сега за сестра Елия, изцери и премахни заболяването на щитовидната жлеза. Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ, всеки орган в човешкото тяло Ти е известен и знаеш, Господи, какво и как да бъде изцерен. Аз вярвам на това откровение, което ми беше дадено, че на Димитър Шишков си подменил органите му, за които лекарите казаха, че е невъзможно да живее, и си му поставил резервни части. И ти ми каза, че той ще се ожени и ще има дете. И той се ожени и има детенце, което ме срещна и иска да се запознае с мен. Това е, Господи, Твоята воля. Ти върши чудеса и знамения. И Ти извърши и това чудо, за което всички сме Ти благодарни, като подари на Елия и на Антонио това хубаво момченце. Господи, пази го, давай му съвършено здраве. Пази го да бъде послушен на майка си и баща си, за да му е добре. Но те молиме за Елия и Церия, Господи, стопи това образование на щитовидната жлеза да изчезне в името на Исус. Амин. И тя да бъде съвършено освободена и целена да се прослави Божието име. Амин. Милост за сестра Райна и всичките и проблеми и цели и други и сини мъже, и милост за сестра Цветанка и цели нея и синовете и благослови и Иво го и цели от алкохола и цигарите. Амин. Молиме Ти за Васил, укрепи сърцето му. Молиме Ти, Господи, за Валерия от Балчик, която се променя, може би, от влиянието на тия жени там, пастирки, но дай да разбере, че ако иска да живее, ако иска да бъде изцерена, тя трябва да бъде послушна на Божието Слово, а не на човеки. Смили се за брат Панталей, дай му съвършено изцерение. На кръста да нема никакви болки, благослови съпругата му, сина му, Христо. Господи, да има мир и в неговия дом. Молиме Те, Господи, за сестра Станка и за нейния дом. Мир и радост да има в този дом. Благослови близките и милост за брат Иво и за неговия дом. Благослови и съпругата му, родителите му. Родителите на съпругата му, дъщеря им благослови да бъде благословенно, благословенно дете. Господи, смили се, молиме Те, за брат Димчо и неговия дом. И цели съвършено майка му, съвършен мир, дай здраве на майка му Ваня. Милост и за Гергана, дай и на нея съвършен мир и съвършено здраве. Господи, молиме Те сега за сестра Поли и Церия съвършено, благослови нея, майки и баща, брати, племенника и Господи Давид. Боже, благослови това момче и му дай съвършено здраве. Милост, Господи, за целия им дом и род. Господи, смили се за брат Тодор Патриков, благослови дъщеря му, благослови дома му, благослови роднините му. Привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи, слава Тебе! Молиме Те за Емилия, Господи, и за нейния дом, за дъщеря й. Мир дай в този дом, Господи, промисли за бъдещето им, промисли за работа. Господи, слава да бъде името Ти! Молиме Те за сестра Таня и за синовете, и особено за Стоян, Господи, докосни го, развържи го, развържи го, Господи, освободи го и му дай му да разбере, че не му е угодно на Бога, че ангелите виждат тия гносоти, да не поглежда към телевизорите, да не поглежда към компютъра, защото там извират гнусни картини, които го атакуват. Дяволите идват като квартиранти, не канени в домовете на християните.
Мили се и помилвай го и развържи го, освободи го, Господи. Слава да бъде левите. Молим ти за брат Ясен. Пази го и помагай го, употребявай го на Божията нива. Господи, милост за брат Христо и за неговия дом, за сина му и дъщеря му. Разрешавай неговите проблеми, сили и здраве и живот му давай. Промисли, ако е волята ти за работа. Господи, смили се за брат Панчо, за неговия дом, за жена му, за дъщеря му, за баща му, майка му. И накрая те моля, Господи, ако има и други между нас, докосни ги, благослови ги, помилвай ги. Моля те и за моите роднини. Благодаря ти за подобрението на Захария. Благослови сестра ми, благодаря ти, че укрепи здравето и силите й. Молим ти за промяна в живота на Мишо. Има някаква лека светлинка там, че той нещо се е променил малко от неговите приятели информация. Благодарим ти за чудесното изцеление на Румяна. Господи, това е голямо чудо, което ти извърши в живота, опази живота й. Благослови Тодор. Сина й, моля те, дай му дързост и смелост да реши проблема с женидбата си, да не живее в грях. Господи, помилвай страната ни, народа ни, опази България от природни бедствия, опази България от катастрофи. Моля те за всички твои чада, пази ги, когато пътуват по въздуха, по море, по шосетата на Европа и по целия свят. Пади им предна, задна и странична стража и пази ги, Господи, от всякакво зло. Опази ни също така, Господи, от настинки, от заболявания, защото много хора в този свят и в България са болни от страшни болести. Опази християните от заболявания. Опази ни също така от катастрофи, от препъвания, от падания, от наранявания. Господи, пази ни, в Твоите ръце си оставяме. Молим ти за нашите поплат роднини, роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Привличай ги към себе си и радвай ни, Господи. И на нас ни давай дързост и смелост, когато трябва да кажем две думи за Тебе, за детенцето Исус, което порасна и стана спасител на човешкия род. Господи, слава Тебе! През настъпващата година те молим за повече и по-ясни откровения, видения, сънища, които да ни насърчават, които да ни укрепват, които да ни изобличават, които да ни поправят. Молим Те, Господи, за тия две сестри, които се карат и препират точно на Рождество, за тая майка и дъщеря, които не могат да се разбират. За тая сестра и брат, които не могат да се разбират. Сили им дай, Господи, да си простат едни на други, защото не благоволяваш в това да живеят сестри и братя във война, баща с син, дъщеря с майка да се карат. Моля те, помогни, Господи, всеки да си изпълни задължението, децата да се покорят на родителите, жените да се покорят на мъжете, братя да се прегърнат и да си прострат, сестри да се прегърнат и да си простят и да настане мир в домовете. Слава да бъде на името ти, благодарим ти, пази църквата си и нека България да настане мир между християните, да си помагат едни на други, да бъдеме всеки помагателна ръка и съчувствително сърце на този, който страда, на този, който се препъва, на този, който пада, да му подадем ръка да се изправи. Господи, благослови ни и помилвай ни и те молиме за всеки един роднат, да промислиш души святи за съответно служение, за да можем да бъдем не само теоретици на християнството, но и на практика да прилагаме и да полагаме старание да ти служиме. И сега те молим, Отче Святи и Праведни,
да чуеш молитвата, която твоя син ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Пророка всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и е погребан и възкръс на третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на разу Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Сега, ако иска Лора да дойде, защото Лора трябва да ти кажа, че ми се спи. Нали? Ама не, това не е Лора, това е Бойка. Нема я Лора, не? Тук е. А, бе, тя ли е? Вижте, аз спирам и се молитвата и нека и това уче да дойде да се помолим и за тек. Така, ти до сега вярвал ли си в Исус? Да. Вярвам. Кой ще го представи? Ами, за Божко, молитва да ти ще да се начинава да взвете, и тук нашето да ще го прави, добре. Да ви останалите да повтаряме заедно с него. Колко часа? 8:20. 8:20. 20. А, без? Да, 20. Добре, повтаряме. Повтаряш след мен. Господи Исусе Христе, идвам пред теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да ми простиш. Моля те и ти да ми простиш. Аз обичам и почитам моите родители.
Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. Прародители. До четвърта рода. До четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. Неправдите. От беззаконията. От беззаконията. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Ели грехове на мои роднини. Ели грехове на мои роднини. Унищожи го, Господи. Унищожи го, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема проклятията на целия свят върху себе си. Взема проклятията на целия свят върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги. Разруши ги. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Син Божий ще разруши делата на дявол. Син Божий ще разруши делата на дявол. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. Не искам да имам нищо общо с тях. Не искам да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой универсален лекар. За мой универсален лекар. И за мой освободител. И за мой освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа, душата и тялото ми от всякаква демонична връзка. Освободи духа, душата и тялото ми от всякаква демонична връзка. Спаси душата. Спаси душата. Изцелителното. Изцелителното. От всяка болест. От всяка болест. От всяка небе. От всяка небе. Амин. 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 Господи, ето ти чу отричането на Венцислав от Сатана и приемането на Господ Исус Христос от Свой Господ, освободител и царител. Амин. И ние те молиме сега да го поросиш с Твоята кръв и да докосне с Твоята прободена ръка. И да изчезне болката в гърдите и да изчезне всичко това, което го мъчи и го смущава. Болесни духове, всички болесни и чисти духове, напуснете Венцислав. Нямате власт и дял повече над него. Името Венцислав е записано в книгата на живота, на което е радостен празник. Името му е записано на небето и вие нямате власт и дял над него. Напускайте тялото. Отивайте там, където Бог в него място до вас. Господи Исусе, изпълни словото си, което казваш. Повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Аз съм от повярвалите, полагам ръце върху Венцислав. И това Божие Слово, което излезло от твоите уста, да дойде върху Венцислав и той съвършенно да бъде изцелен за Божия слава и за наша радост. Амин. Господи, молиме те за Лора, не знам какво е съгрешила. Спираш ми молитвата, тя си знае, трябва да изповяда греха си, ако извършила смъртен грех. Но ние те молим и тя също те приема за свой Господ и Спасител. Отрича се от Сатана и те молим и да я цариш, да я развърши, да запишеш името и в книгата на вечния живот. Амин. И да я дадеш сили, ако извършила смъртни грехове, да ги изповяда и да ги остави. Сила да й дадеш да остави греха си, за да бъде и жива, и здрава, и благословена. Благословия и помилва я. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, нещо, откровение. Е, да, ще се говори.
мола се, аз им всека вечер. Панчо, казвай, имаш ли биде? Първо брат Христо, е вие си имате така. За брата, къде беше там, за къде беше тази жена? Не, Мексико. Мексико. Появи се брат Петре, един такъв товарен вагон закрит. Да. Как ви? И до него изведнъж, хоп, друг в буферите се така. Да. Без да се ударят, ама как два вагони се събраха. Само виждам от част от тях. Виждам там къде са буферите. Ами някаква връзка имате аз с някой човек, с който се движат заедно и от време на време се блъскат като буфери. Трябва да живеят в мир, ако искат да има здраве и мир и любов. Сестра Поли предложи тук някаква жена. Да. Като отрисувалите филмчета там за Исус има едни... Абе някаква бяла птица, ама не е гълъб. Така мерна се една бяла птица. Чайка ли е, какво е? Не е гълъб, но е бяла. Но... Не. Каква бяла ли беше? Бяла. Да, бяла е птицата, но... Повече чайка. Да прилича да речем на чайка, нещо такова нещо. Не мога да си се такво може да бъде. Кой е гълъб, значи ми е чайката. Чайката, не ги обича чайките, защото много краскат, да не ги много да говори. И тя малко командваше май мъжа си. А? Май малко се опитваше да командва мъжа си. Е, и много приказват. Чайките ги гонят, защото чао, чао, чао. А иначе е добра жена. Много, да, много добра жена. Така, друго нещо има. Е, некво име Емилия спомена. Ето е там. Ето е Емилия. Да, и Лора. А, не знам кукла ли, обаче глава на заек с два голями зъба отпред. А, има ли страх? Емилия. Има, има. Няма. Има. Има, има. Има каса, че има страх. Трябва да се молим. Сега, страхът изчезва, когато знаете, Панчо ще повтори, съвършенната любов изпълза всеки страх. Съвършенна любов към Бога и това страха изчезва. Доверете се на Бога. Доверие, да. Не му се плашете. Но когато грешим, сме гузни пред Бога и мислим, че той ще ни утрепа. Няма да ни утрепа. И последно тук, как беше името си? Лора. Лора. Е, защо бяга името ми? Няма нищо. Чувам това нещо. Послушание на Словото Божие. Еми, трябва да го четеш, Лора, Божието Слово и да го изпълняваш. Това е. Така, за Мария, която е в Мексико, се вижда силна светлина, която пада върху нея и тя гледа нагоре. Те огрее светлина, в това време да гледа нагоре, аз усетих помазание, когато се молих за нея, да гледа към Бога. За сестрата от Балчик се вижда вихрушка смерч. За Димчо и семейството му да сеят Божието Слово. В едната ти ръка държи семе, готов да го хвърля за сеитба. Опазение от бедствия, катастрофи, аварии, инциденти виждам огромно множество и се казва да се молят с молитва за защита. Амин.
За тези, които не си прощават, виждам две големи кафяви мечки, изправили се на задните крака, се борят. За това момче, за което се молихме, виждам едно червено сърце върху гърдите му. Така, голямо сърце, червено сърце върху гърдите му. Венцислав. Да. Големо сърце. Да носи сърце. Па в сърцето си да носи Исус. Амин. За Лора, за която се молихме, виждам един мъж с секира, който сече. Ама какво сече, не се вижда точно. Дърва. Но замахва и сече с секирата. За тия сестри, сестра и майка, сестра, брат и... Сигурно отсича греха, не знам. Мечките са символ на дух на грубост. Мечките са груби. Това е символ на това. Бъдете нежни с сестра си, бъдете нежни с свекървата. Кажете и майко на свекървата. Ако е пък снаха, дъще и кажи. Не е знахо, а дъще. За тебе се отнася дъще. Не е такава миличко, бе. И заедни да се обичаме да се уважаваме. Не говоря само за тебе, но ми се уважат по телефона. Мести, точно на това си карат на бъдни. Майки, дъщера, ще си защо? Защото дъщерата трябва да се покори. Ама тя ме обижда, ама тя... Не укорява. Майка и ще укорява, но ти ще търпиш. И точно във бъде вечер да се карат, да се разправ. И ги сравнава Святия Дух, че не са човеци, а мечки. И мечките се ръжат един път на друг. Ами добре, някой друг има ли нещо? Я се накриваш нещо. Трябва да свикнеш, ако имаш нещо да го казваш, за да може да си и чистат нещата. Без да се притесняваш, ако нямаш, нямаш. Не съм 100% сигурен за това, по-добре да не го казвам. Имаше нещо, но не мога да кажа. Не, ясно. Добре. Ами, добре. До утре тогава. Завърши. Боже, Боже. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.